Мани. Днес ще говорим за домашните. Не е ли гадно, когато учителите ви накарат да пишете? За мен е много гадно. Тези, които обичат да учат написа... Ку-ку! Добре. Например, като учителите ви накарат да правите това. Деца, днес ще пишете есе по темата кога е създадена България. Вижте какво казват децата. Госпожо, кога ще спрете да ни давате толкова лесни домашни? А какво си мислят в ума? Защо? Защо на мен? Искате по-трудно? Тогава ще го получите. Не, няма нужда, няма нужда, госпожо. Когато си отидат вкъщи. Писна ми от тези тъпи домашни. Ще напиша нещо. Ето го домашното ми. Сега ще се подпиша. Това ще го представя на гадната ми госпожа. В училището. Госпожо, написах тъпото есе. Добре, дай да го видя. Ма вие трябва и да го видите. Да, разбира се, то се знае. Знаете, че си промених малко домашно. Ами добре, госпожо, сега ще ви го представя. Ето. Какво е това? Какво? Наказан си днес за голямото междучасие! Добре, не ми пъка! Това е, което беше за това момиче. Но все пак учителите прекаляват. Добре, приятели, това беше всичко от мен. Под мен може да направите пръст нагоре, а по-надолу може да напишете какво е станало с вашите учители. Чао!